Стигнахме до пианската част на протоколите. TCP е, и IPM е комбинацията, която е най-хубава в принцип. Днес ще говорим за TCP протокол, ще започнем. Надявам се днес да успеем да го приключим. Така, в момента сме се познали с IP, IP4, Ethernet, Wi-Fi и ICMP и UDP. TCP е първият протокол, който ни дава някакъв connection. И сега ще видим какво ще бъде това connection и как той се контролира. По принцип има и други протоколи в интернет, като SCP, DCP, RDS и всякакви други. Но както казват колегите в Google, ние не са толкова разпространени, че се заслужават да ги гледаме. Те са много по-специфични и в общи линии това, което разгледаме днес е кое, къде, как работи. Така, протокол е един от първите създадения за интернет, още от 81 година. Малко по-нататък са стандартизирани неща, които ние наричаме Birthday Sockets. Реално това са ви Network Socket, Network Socketите, на който и да е програмен език. Това ви е апито, което използвате и до момента. 88 година, след като интернетът почти спира, се измисля Congestion Control механизмът, за който ще говорим малко по-нататък. И има допълнително някакви апгрейди на различни части от самия хедър, за които също ще си поговорим сега. Основната идея на TCP е за първ път да имате комуникация между две приложения в интернет, като тук под приложение разбирате нещо, което вие сте писали като софтуер. Няма значение тия приложения върху какъв хардуер работят. Този софтуер да може да се свърже в интернет и да получи една тръба по върху reliable инфраструктурата, която е IP. Знаем, че IP по никакъв начин не гарантира, че един пакет ще стигне до отсрещната страна. Той само казва, откъде ще мине, или поне се опитва да кажа, откъде ще мине. Така, сега, важните части, TCP дава поток от данни, който е двупосочен, т.е. имате две страни и двете страни едновременно могат да предават данни, т.е. имате изходящ и входящ поток от данни, който получавате. Неговата надежност идва от това, че в протокола се имплементират неща като ретрай на пакети. Това е за пръв път в всичките протоколи, които ви обяснявам до сега. Виждаме ситуация, когато един пакет бъде изгубен в интернет, той ще бъде повторен. И има механизъм как да разберем кой точно пакет е бил загубен в интернет. Имате flow control, който е подобен на другите, които вече разглеждахме. И да, имате възможност да контролирате колко точно трафик да излиза. След това мултиплексирането е много интересната част, че реално върху този протокол вие можете да изпращате от една към една страна много данни, от тази страна към много други, едновременно на един и същ плод може да предавате информация. Това идва от начинът, по който се билдва тюпъла за connection, който ще разгледаме след малко. И идеята да имаме някакъв поток, този поток е облечен в една сесия. Тази сесия е нещо, което ще разглеждаме. Така, това, което би се случва тук с мултиплексинга, секунда само се няма. Мишока, да стане малко по-ясно. Имате много апликейшени, които работят върху TCP, минават върху IP, IPv4 или V6 няма значение, след това минават по мрежата, излизат обратно и излизат пак на съответните апликейшени. Същото нещо работи и с UDP, т.е. това мултиплексинг го имате и с UDP, но от гледна точка на TCP вие реално имате една тръба насам, която една тръба от този апликейшен едно, е към Application 1 тук. И от същия това Application 1 може да имате друга тръба към Application 2. Тоест един Application може едновременно да си говори с два Application от другата страна. Това е напълно валиден казус и така работи TCP. Така, как става идеята на мултиплексинга? Ох, вау! Значи, това тук, където е бяло, на слайда е розово. Малко се чаше. Как стават нещата? Ето ви трафика за това нещо.
Имате едно пакетче, което е пакетче с данни на Firefox. След това имате пакетче с данни на Thunderbird. След това имате две пакетче с данни на Firefox и две пакетче на Thunderbird и още едно пакетче с данни на Firefox. Тоест в един канал ви имате на multiple application пакетите. Ето този канал може да го разглеждате като IP. Не? Този канал ви е IP протокола. Ви казах, че ако имате два апликейшена, имате само IP протокола, реално само два апликейшена могат да се говорят. Ако имате втори апликейшен от едната страна, който иска да говори с същия от другата страна или с друг, не може това да се случи, защото първият вече е взел IP-то. Но TCP и UDP ви дават тази възможност ви да може да предавате данни от multiple application върху една тръба и това ви е IP тръбата. Така, надежността идва от едно нещо, което започва с основата на TCP, как установяваме сигурна връзка между две, подсигурна не е, разбирайте, криптосигурна, а разбирайте по-скоро такава, която е отказва устойчива връзка между два апликейшена в интернет. И под интернет, разбирайте, това може да се случва и на вашия компютър, т.е. цялата мрежа да е само на вашия компютър, няма значение. Има едно нещо, което се нарича TCP Freeway Handshake, което се малко ще разгледаме. Но идеята тук е, че за всеки един меседж, който се изпраща от един application, не трябва да се казва пост едно, application едно, изпращаме едно съобщение, от другата страна то се получава и ние за това получено съобщение изпращаме acknowledgement към първата страна. Потвърждаваме това нещо. Това се случва с втория, след това втория, изпращаме третия, този не е дошъл. В някакъв момент от времето ние не сме получили на страна едно, хост едно в случая, не сме получили пакетче, с което да се акнолиджне това, че ние сме изпратили третия меседж. И тогава ние ретрансмитваме отново третия пакет. Тук от другата страна, като погледнете на хост 2, реално той не знае, че вие сте изпратили от хост едно този пакет към хост 2. Съответно, това, което се случва, той чака, докато не дойде този пакет 3, за да му изпрати acknowledgement. Това чакане също ще го разгледаме малко по-нататък от гледна точка на TCP State диаграмата. Така, flow control е нещо много интересно. Някъде в интернет може да се окаже, че пътя между тези две машини е много затормозен. Под много затормоза означава, че там много бавно на пакетите, защото се е напълно линк. Това нещо, когато се случи, вие бихте искали изпращащия пакетчета да се забави, като това нещо може да му бъде изпратено под формата на Explicit Congestion Message, което гледаме в IP като опции на IP header, ако се срещате. Тоест ние връщаме IP пакет, който трябва да има този флаг дигнат с идеята изпращача, който го получи този пакет, да се сети, че трябва да намали малко изпращането. Това означава, че ние вече сме почти 100% сигурно в етая дупка в интернета, ние сме дропнали пакет. Защо? Защото за да получим някакъв меседж, той трябва да е генериран от нещо и ивента, който го генерира е дропване на пакета. Така. Което е малко досадно, основният проблем на това нещо е, че реално ви прави по-reliable connection-а, предвидна точно от това, че вие не можете да предвидите по-рано, че такова нещо ще се случи. И то flow control, после си говоря специално за congestion avoidance алгоритмите, с ето тази графичка, която е така, дето я виждате, ще обясним малко по-сериозно, като стигнем до там. Така. Сеси. Имате... трябва да имате една връзка между две машини. Тези две машини трябва да имат IP адреси някъде в интернет. Съответно имате source IP адрес, и обикновено имате soft spot, от който изпращате нещата. След това имате destination IP address и destination port. Това цялото нещо, тия четири неща. И soft IP address, soft spot, destination IP address, destination port. Това цялото се нарича tuple. Не са две. Очевидно са четири неща. Но това е двойката source и destination информация, нужна на TCP. Така,
Сега, тук имате един проблем, който идва от това, че SOS портовете ви от едно IP, когато излизат към друго destination IP, SOS портовете ви на вашата машина са лимитирани на около 32 000. Нека да видим точно на колко. Дефолтен на Linux kernel. Хоп. Не. Около порт рейнджа на моя Linux kernel е от 32 000 до 6999. Което е... И тук са малко по-малко от 31 000 нещо. Полта, които има, даже не са 32 000 полта. Сега, това е много важно, ще стигнем защо е важно, но това ви ограничава от едно IP да може да отворите максимум 32 000 connection към друго IP на един полт. Трябва да имате уникални tuples. Тези уникални tuples са уникални, когато имате различни неща в тях. И какво се получава? Имате Destination IP, което не се променя. Имате Source IP, което не се променя. Не? Това са на двете машини, IP адресите в интернет. Имате Destination Port, който не се променя, да кажем Port 443 или Port 80 за Web Service. И единственото нещо, което се променя е Source Port. Ако Source Port ви имате това ограничение от 32 000 порта, това означава, че имате максимум 32 000 tuple, които може да направите. Очевидно, ако сменим Local Port Range и го направим примерно от 1024 до 65535, ще имаме доста повече, 64K tuple ще може да направим. Но реално повече от 64K конекции от една машина не може да направим към друга машина, по проста причина, че Port Range свършва, не, Local Port Range свършва. Това защо го разказвам, защото когато правите някакви супер highly scalable неща, точно един колега ще презентира на AWS Summit-а след няколко седмици, и той нещо казва, че искаше да направи милион конекции към едно API, просто за да покаже, че Node.js може да хендълва милион конекции. Ама той не можеше да направи милион конекции. Просто причина, че има 65 000, той даже 16 000 лимит беше личен. Малко, с малко тунинг успяхме да обикаваме до 64 000 конекции от едно source API. На същата машина дигнахме още IP-та и успяхме да стигнем неговото желание от милион конекции към процесната среда. И това нещо обаче е проблем. И запомнете от вас 32K, това е стандартно и на Windows, и на Linux, и на BSD, т.е. и на телефоните и всичко. Имате 32 000 connection, които може да направите към една дестинация с един порт. Ако дестинацията тук използвате различни портове, очевидно вече комбинациите, които се случат, са много повече от 32 000, може да направите колкото се случи там като комбинация. Това стана ли ясно? Mm-hmm. Тоест имаме порт, като трябва да използвам този порт за това, спрямо другия порт. Да. И на него може да вкараме 32 000 конекции в топът. Това е един, когато е към един destination порт. Да. Тоест, да. Този tuple, може да имате колкото си искате, колкото RAM имате на машината, толкова тюпали такива може да имате за TCP хендлинг. Проблема обаче идва от това, че... Проблема идва от това, че имате... Ако Destination IP-то ви е статично, Web сервера, който достъпвате, има едно IP. Web сервера работи на порт 80 км. И Source IP-то ви вашето не е динамично, т.е. за всеки един connection вие не използвате ново IP, а използвате едно, защото имате едно доставчика. Единственото нещо, което се променя в тия 4 стойности, е Source Port. И за това нещо се ограничаваме с ставаме на 32 000. Ако някои от другите неща, на Destination Port се променя, да, то тогава вече очевидно има много повече двойки, които имаме. Това е каоса, да. Това означава, че в една правим мрежа, всеки път Source IP-то е IP-то на единствения нали, публичен адрес, който е на рутера. И така всички машини реално използват един стимен също Source IP. Да, означава точно това. Обяснявам го пак за неразбраните. Ако имате една private мрежа, която е 10.0.0.0/24, т.е. имате IP адреси от 10.0.0.1 до 10.0.0.254 като адреси, да кажем, че е новия гейтвей. На този гейтвей имате някакъв публичен адрес, който е
80-21-21-12, този IP адрес, който ви е дал доставчик. Така, всичките тези 254 адреса от 1 до 254, те могат да бъдат отидени в интернет. Имаме едно нещо, което се нарича Network Address Translation, което най-вероятно не следващия, а по-следващия път ще обсъждаме. И NAT-а, това, което прави, в случая да използва Source NAT за подмяна на Source IP-то. Когато излиза някакъв трафик навънка към интернет, на всеки, първо да кажем, е бил с 10.0.0.12 IP, когато излиза навънка, излиза с 80.21.12 там, което беше IP, което казах. Съответно, тия портчета също са проблем на този сървър. Ах, стига бе, хора. Мисля, че също казах, не, че и Source порта, защото смисъл се... Не, променя се, ако има нужда. Ще обясня. Когато стигнем до NAT-а, ще ми обясня точно как работи NAT-а. Нека сега да оставим TCP първо, защото без да разбирате TCP, NAT-а е много сърс. Това означава, че ако имаме още по-голяма мрежа, сега да ни казвам само 250 такъв машини. Ще ни бъде още по-трудно. Да, сега казва тук е, че реално е рутера, който прави този NAT, има едни таблици там, ще видите това. Той може да прави повече от TC2000 connection, ама нека да го обясним NAT-а после, може ли? Има лимит там, проблем е този лимит, сериозен проблем, не е нещо, което трябва да избягваме, но на рутерите е малко по-различно, защото рутера не е дестинацията за този пакет. Оф! Тъп слаг! Имаме това нещо, нека да видим нататък слайда, какво се получава. Тук трябва да забележим, че има някакъв application, не след това минаваме по TCP, след това минаваме по IP, след това минаваме по Ethernet, по Ethernet изплащаме този пакет до някакъв рутер. Този рутер може един му интерфейс да е Ethernet, другия да е Wi-Fi. През Wi-Fi предаваме това нещо на другата машина и това нещо се връщаме обратно. Работи по същия начин, който вече се запознахме с всички останали протоколи. Ето му как издържа цялото нещо. Имаме Ethernet header на Layer 2. Payloader и тук е IP header, който в себе си има payload, който е TCP header, който в себе си има реалната дейта, която носи. Тоест всички тези хедери от Ethernet началото до края на TCP header са неща, които ние си плащаме за тях във всяко едно пакетче под формата на данни, които ние изплащаме само и само да стигне нашия payload, който се намира ето тук. Добре, мисля, че трябва да си изключа браузъра.